Псалом 32. Блажен онзи, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен онзи човек, на когото Господ не вменява беззаконие и в чието дух няма измама. Когато мълчах, увестях, увехтяха костите ми от охкането ми всеки ден, понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мен. Влагата ми се превърна в лятна суша. Признах греха си пред Тебе и беззаконието си не скрих, казах: Ще изповядам на Господа престъпленията си и Ти прости вината на греха ми. С това нещо нека ти се моли всеки благочестив на време, когато може да се намери то наистина, когато големите води преливат, те няма да стигнат до Него. Ти си прибежище Мое. Ти ще ме пазиш от скръп, с песни на избавление ще ме окражаваш. Аз ще те вразумя и ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху тебе ще бъде окото ми. Не бъдете като кон или като муле, които нямат разум, за чието челюсти трябва оглавник и юзда, за да ги държат, иначе не биха се приближавали към теб. Много ще бъдат скърбите на нечестивия, но онзи, който уповава на Господа, милост ще го окръжи. Веселете се в Господа и се радвайте, праведници, и въйкайте с радост всички, които сте с право сърце. Добре, благословено Божието Слово. Преди да призная, че имам нужда от очила при четенето, сигурно сте забелязвали, то стане много по-зле. При четенето имах трудност. Не виждах някой букви. Знаете как е, когато се усетите, че имате нужда от очила. Четейки този псалм, това са очилата, които Господ ни дава. Защото някой път в живота не виждаме, не довиждаме, не оглеждаме, не доглеждаме и проблем след проблем, трудност след трудност. Но в момента, в който сложиш Божието Слово и това да е очилата, през които да погледнеш света, изведнъж всичко става ясно. И това е интересно, защото за древните това е бил страшно важен псалом. Аз предния път мисля, че ви казах, че Августин Блажен е един от най-изявените, най-много пишещи за Божията святост, Божията благодат и Божието величие, църковни отци. В момента, когато се разболява и е на смъртно легло, помолва негови приятели да напишат на стената пред него Псалом 32. А, само да ви кажа, той човек решава да напише за Божията слава и пише 12 тома и накрая спира и казва, не мога да го обхвана. Толкова е велик, толкова е чуден. И този човек избира Псалом 32 да бъде като нещо, което да му дава отеха, храна и помощ в трудните моменти и в края на живота си. Псалом 32 е интересен. Псалмите в Библията са разделени на 5 части. От 1 до 41 Псалом е първата част. И в тая част от 1 до 41 Псалом има два Псалма, които започват по един и същ начин – Псалом 1 казва: Блажен онзи човек, който не ходи в съвета на нечестивите и в събранието на грешните не седи, а се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. И нашия псалом 32: Блажен онзи, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен онят човек, на когото Господ не вменява беззаконие, в чието дух няма измама започват по един и същ начин. Блажен е онзи. И в първата част, ако обърне внимание, блаженството се изразява в това, че си в правилни взаимоотношения с Бог. Блажен е оня, който не прави това, а прави това. Думата в Библията е заветни взаимоотношения. Завет е сключване на, на договор, сключване на обещание. В новия завет, в откровение, Бог казва аз ще бъда техен Бог, и те ще бъдат Мой народ. Това е завета, който Бог прави между Тебе и Мене. В Исус Христос Библията ни казва, а на които Го приеха, Исус Христос даде правото да се наричат Божии деца. Това означава заветно взаимоотношение. Не само да вярваш дали има Бог, да приемеш Божия Син за Твой Господ, за Твой Спасител. Мъдростта Ти, силата Ти да идват от Него. Делата Ти да произхождат от вярата Ти в Него. На такива хора са блажени в правилни взаимоотношения с Бог. Псалом 32 е много важен за всички, защото говори, че е блажено нещо да си възстановен в заветни отношения с Бог. Блажено нещо е, когато си се омазал, когато си минавал през трудност и вместо да станеш по-силен, си, си се срутил и си извършил грях и тия неща. Блажено нещо е да знаеш, че Господ винаги, когато се покаеш, идва на помощ. Блажено нещо е да няма. В духа ти измама. Да не се самоизмамваш, че си всичко ти е наред. Това, между другото, приятели в културата, в която живеем, може би е било в древността ама аз живея в този век, е най-голямата измама. Щом се чувстваш добре, давай, щом е добре, давай, прави го една самоизмама, си имаме, че всичко ни е наред. Проблема е, че в даден момент, като изпаднат нещата в трудност, осъзнаваме, че не са и тогава, тогава правим най-големите глупости, защото сме от безпомощност, прибързаност и на секундата трябва да решим даден проблем. Сигурно сте имали такива моменти. Крите, крите, крити, крите нещо, крите нещо, крити нещо. Изнъж се появява проблема от това, което сте крили. И какво трябва да направите? Трябва да го кажете на всички, защото имате нужда от помощ. Или трябва да окажете на някой, от който сте го крили, за да дойде, за да дойде помощ. При християните е още по-интересно. Господ идва и те изобличава. Псалма, както казахме, е написан поради историята с Давид, с Вицаве, как той прелюбодейства, как той уби, как той лъга. И така около 9 месеца човека си живя с... Бе, той си го описа в Псалма, не му е било добре, но някак си се е самозалъгвал. И затова казва, блажено нещо е повече да не се лъжа, че всичко ми е наред. Защото поради Божията милост дойде а, изобличението в Неговия живот. Та, блажено нещо е да си в правилни взаимоотношения с Бог. Блажено нещо е да си в възстановени правилни отношения с Бог. Вярвам, че ще съгласите, те две категории описват нашия християнски живот. Някой път, кога сме в правилно взаимоотношение с Господа, радост, надежда, мир, мани, ние летиме, никой нищо не може да напритесни, никой не може да наобиде, нищо не става. Обаче, обаче някой път изпадаме в грях. И се задаваме въпроса, той може ли? Може ли да прости? Е отговора на този въпрос е днес в Псалом 32. Ни го разглеждаме вече трета седмица. Когато казваме това нещо, Давид започва така блажен онзи, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен онзи човек, на когото Господ не вменява беззаконие и в чието дух няма измама. Интересно е, че Въпрос към всеки един от вас, ама лично се отговорете не на мен. Ако видите, че някой ваш близък върви в неправилен начин на живот, дете, роднина, някой с който имате близки взаимоотношения, имате ли отговорността и смелостта да му кажете, че грешат? Или си мълчите? И ги оставяте да си чупят главата, да си чупят главата, да си чупят главата. Може би някой от вас ще каже, да, аз съм такъв за себе си. Разбира се, не искам тук да имаме изповядвания едни пред други, но искам да ви кажа, Бог не е такъв. Бог не иска да те оставиш, да те остави да живееш в такава самозаблуда, че да се заринеш в тинята на живота. И Давид казва, блажен е онзи, който се е покаял, който си е признал, Престъплението е простено, греха е покрит, блажен оня човек, на когото Господ не вменява беззаконие. Бог не е толкова зъл, че когато ти вършиш зло и неправилно, той да се мълчи. Бог не е толкова зъл. Ние понякога сме, като си мълчим. И Давид след малко ще каже, мълчиш ли си, Идват и ни големи води и става ужас. Вие сте виждали наводнения какво правят. Всичко помитат. В България сме виждали чат пат, такива локални. Ма сме гледали по телевизията едно цунами като дойде, големите води като дойдат. Всичко помитат. Давид казва, когато мълчах, обехтяха костите ми от охкането ми, всеки ден понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мене, влагата ти се превърна, ми се превърна в лятна суша. Човека казва, не ми беше приятно, докато живеех в грях. Но се самозалъгвах. Но се самоизмамвах. Не ми беше приятно, но стискам зъби и няма да пусна. И тогава накрая той казва, но дойде свобода. Признах греха си пред Тебе, беззаконието си не скрих, казах, ще изповядам на Господа престъпленията си и Ти прости вината на греха ми. Той стих е много важен, мили брати и сестри. Вижте какви ключови думи използва той. Признах греха си. Буквално Давид каза, убият съм. И той така направи нещата, че да убият Урия, жената на, на Вецавея. След това Давид каза, Прелюбодеят съм. След това Давид каза, лъжец съм. И Бога лъгах, и хората лъгах, и себе си лъгах, че всичко е наред. В моя дух имаше само измама. Но той каза, през цялото това време не ми беше до смях, не ми беше весело. Правих се, лицемерствах. Всичко ми беше наред, докато Господ накрая реши да изпрати пророк Натан в моя живот. Между другото, Давид можеше да намери хиляда извинения. Можеше да каже, ами тая какво прави да се къпи на, на покрива на къщата си? Кой се къпи на покрива на къщата си? Не, аз като цар е нормално да се изляза на палата и така да огледам. Тя е виновна. Нали така? По-човешки веднага може да отцапаме другите. Ми какво да направят, че мъже и пък Место да иди с жена си да, да, й отдаде дължимото, той сиди и спи пред вратата на къщата. Бе, беше влязъл, всички проблеми ще да бъдат решени. Вярно, ще да има там някакъв грях, ама, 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 ама. Бог не осъди Вицаве, не осъди Урия, осъди Давид. Изобличението дойде върху Давид и Давид казва аз спрях да се самозалъгвам. Признах вината си, повече не я крия, не се правя, не лицемерствам, изповядвам греха си и идва най-прекрасното. И ти прости вината на греха ми. Ако искате да знаете какви са били точните думи на покаяние на Давид, аз мога в Псалом 51, той написва в цял Псалом със своята си изповед. Представете ли си, Господ да ви изобличи за някакъв грях, който сте крили, вие да се покаяте и да напишете песен, описваща вашето покаяние. Това са псалмите. Прослава към Господ. Или стихотворения, или песни. Давид, вдъхновен от Бог, описва следното. Изми ме съвършено, това е бла молитвата ми, изми ме съвършено от беззаконието ми и ме очисти от греха ми. Защото престърплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мене. Значи той казва, аз не съм спирал тая картина на неправда да минава през мене. Пред тебе, само пред тебе съгреших и пред тебе сторих това зло. И признава нещо. Родих се в нечестие и в грях ме зачена майката. Тук не става въпрос, че майка му извършила някакъв грях да го зачене. Тук става въпрос за първородния грях. Греха на Адамиева се принася през цялото, през целия род, през цялото поколение на Адам Ева. Ти и аз сме родени с първороден грях. Давид казва, оттам почна. Ето, понеже желаеш искреност вътре в човека, научи ме на мъдрост в скришното на сърцето му. Представете ли си, не искам да лицемерствам, Господи, вече. Не искам да се правя, не искам да лъжа, не искам да прикривам, Господи. Влез вътре в сърцето ми и донеси мъдрост. Мъдростта какво беше? Страх от Бога. Това Господи искам да дойде в мене. Това Господи искам да, да ми помогне. Това Господи искам да дойде радост. Поръсиме се зоб и ще бъда чест. Измиеме ме и ще стана по-бял от сняг. Не аз да се измия, аз да се оправя, аз ще се стегна, аз ще оправя работата. Давид много добре знае състоянието си. Дай ми да чуя радост и веселие. Стига ми е тежало, стига съм лъгал, стига ми е било неприятно. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които се струшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Върни ме радостта на спасението си. Той човек не е имал радост от връзката си с Бога. Да, има Бог, ама ти си в грях Ням, няма как да имаш радост. Святото и грешното не могат да се съединят. Затова Бог прати Исус чрез покаяние и вяра в Него да дойде това спасение. Върни ме радостта от спасението и освобождаващия дух, нека ме подкрепи защото не искаш да ти принеса жертва, все изгаряния не са ти угодни. Жертви на Бога са, чуйте какво е жертва на Бога, какво търси Бог. Дух съкрушен. Сърце съкрушено и разкаяно Божият ти няма да презреш. Не е направил съм едно лошо, сега ще направя 20 добри дела и в моя ум може да работи. Обаче в Божия ум, показани чрез Библията, не работи. И отново има едно самозалъгване. Давид казва, не искам вече да се самозалъгвам. Какво беше неговото самозалъгване? ми? Прелюбодейства с вецаве, оби мъже и лъга и това. И накрая ще се ожени за нея. Нали? То лошо се случи, ама накрая виж Бог как обърна нещата на добро. Представете ли си? Накрая аз царя ще се оженя за тая вдовица и ще отгледам детето и ще тя ще бъде в благодат. Самозалъгване. Бог, Бог не оставя тия неща. Миле братя и сестри, ако за да получиш нещо си измамил или излагал, не е благословение от Бог. Това, това трябва да го знаете. Ако получиш нещо. Та Давид казва, буквално казва, Боже, аз съм лък, който измята. Може би не сме стрели всички с лъка, а едно времешното поколение с прашки стреляхме. Помните ли прашка, която измята, какво прави? Ми тя не е надежна. Тя удря. Тя ще удари лицето ти, ще удари и какви ли не е, още работи. Давид казва, Господи, аз съм такъв, който се измятам. Господи, аз съм ненадежден. Знам какво трябва да правя, обаче не го правя. Нямам радост от спасението си. Нямам радост от това, че Бог ме обикнал. Нямам радост от това, че Господ ме е простил. Нямам радост от това, че Господ иска да благослови мене и дома ми. И когато минава през тая част от живота си покаянието, чуйте Божия отговор. Ти прости вината на греха ми. Та виждаме, че да се самозалъгваш не е хубаво. Да лицемерничиш не е хубаво. Да лъжиш не е хубаво. Той измята. Той винаги ти удря. Някъде тебе наранява, близките ти наранява. Не вярвам някой от нас да е толкова зъл, да иска с мълчанието си да причинява повече и повече зло на своя роднина или дете или такива неща. Давид казва, признах, не скрих, изповядах и Господ е верен и праведен да прости и да очисти. Същата тема имаме и в Новия Завет. Ако някой от вас се греши, имаме ходатай при Исуса Христа. Ако си съгрешил, покай се. Изповядай греха. Наричи го с правилното име. Между тебе и Бог. Бог го знае, но думата покаяние, изповед, извинявайте, думата изповед означава съгласие. Тоест Бог знае ти през какво си минал, какъв грях вършиш, но когато и ти го кажеш, Бог казва да, така е наистина. Някой път, когато възпитаваме децата си, а, задавали сте им въпрос, какво направи? Какво направи? Десет пъти го питате какво направи. Ма той детето много добре знае какво е направило. Ма защо го питате? Защото искате самото дете да осъзнае, че това нещо, което е направило, е грях. По същия начин го прави Бог. Изповедта, покаянието, това е момента. Какво направи, ти казва Бог. Не ти казваш, Давид казва, до сега са се лъгах, измислях хиляда обвинения, хиляда неща, но, но работа не вървеше към по-добре. Има една история в Стария завет на един първосвещеник Или. Неговите синове служиха в храма и вършиха всички възможни неморални неща. И Бог предупреди Или чрез Самуел и му каза, заради това, което правят синовете ти, че ти не ги спря. Повече в твоя род няма да има първосвещеници. Цялото благословение, което Господ излива върху първосвещеника в Стария завет, ще бъде отнето от думата ти. Спомните ли си думите на Или? Е, ми той е Бог да прави каквото си иска. Вие като родител, бихте ли казали така? Няма ли тия думи да ви стреснат и да отидете и да кажете, бе деца, какво правите, бе? Бе, това не е правилно, бе. Бе, това води, вижте как си чупите главите и продължавате и хората помитате с вас. Спрете, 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 моля ви като баща, като майка, моля ви. Моля ви, спрете. Има един друг пример с един цар, Езекия, беше на умиране. Пророка дойде и му каза, Господ каза, че от тая болест ще умреш, затова си оправи завещанията, наследствата и тия работи. Езекия казва, обърна се към стената и горко плака и Господ чу молитвата му и му даде още 15 години живот. И през тези 15 години той направи доста глупости. Накрая да се чудиш защо Господ му даде още 15 години живот. Дойде така, че на противника дойде и му показа всички възможни съкровищници, уръжейници и такива неща. Дойде пророка и му каза кои бяха тия? А, ми те бяха от Вавилон, противниците. Ми ти какво направи? Ми показах им всичко. И пророка му каза Абе, как може? Сега заради тая глупост, която си направил след тебе ще дойдат ужасни времена върху тебе и върху, върху твоите деца и върху царството. Ще бъдат отведени роби. Града ще бъде унищожен. Царството няма да го има. И думите на бащата Езекия бяха: добро слово чух, че в мое време няма да има проблеми. Аз ще бъда върху децата ми. Злоба. На мен да ми е добре мълча си да има мир и такива неща. Давид казва, когато си мълчиш, увестяха костите ти от охкането ти всеки ден, ден и нощ, ръката ти жи върху мене, влагата ми се превърна в лятна суша. Тук той говори проблеми и с костите имах даже. Грехът те изсмуква от всякъде. Съвета на Давите, за това нещо, нека ти се моли всеки благочестив. Кое е това нещо? Покаяние. Нека всеки, който обича Бога, това е благочестив човек, всеки, който обича Бога да остави греха, казва апостол Павел, да отстъпи от греха. Всеки, който обича Бога да се покае и съвета на Давиде на време, когато може да се намери то, кое да се намери? Покаянието. И обяснява, Наистина, когато големите води приливат, те няма да стигна до него. Тоест Давид казва, когато ти не се покаваш, когато ти не спираш този начин на живот, една голяма вълна на цунами тръгва срещу тебе. Защо? Защото това е Божия свят. Божия свят работи по Божиите правила. Грехът винаги носи смърт. Може да не е физическа, Смърт в дома, лоши взаимоотношения, смърт между брачни партньори, смърт в работата, на всякакви неща, да разбие мира, да разбие взаимоотношенията. Идва една вълна, която Давид казва: На време се покайвай, защото тая вълна идва в твоя живот. Та Давид вече от тук нататък дава получението. В началото казва: Аз страдах, покаях се, оправих се. Въпросът, който всеки един от нас може би трябва да се зададе, Ами аз? Давид уби. Аз не съм убил. Но Библията казва, че ако говоря против някой зад гърба му, все едно за Бог е убийство. Хм. Давид не е изневери. Тоест, Давид изневери. Аз не съм изневерил на дела, обаче, в помисли. На Давид греха беше публичен. Всички го видяха. Моя грех, може би само ти си го знаеш. Има ли надежда за тебе? Има ли възможност Господ, като ти види ненадежден, както Давид казва, аз бях ненадежден, да покаже такава милост, такава благодат, че ти накрая така да бъдеш изчистен, че вече да няма измама от тебе. Говорили сте с хора, които в момента, в който зададеш малко по-дълбок въпрос, веднага го парират с нещо много бързо, като една стена изграждат. Един вид, повече няма нужда да говорим за това нещо. Това, мили приятели, е класически знак, че нещо крият че нещо не е добре. И там аз започвам да се моля Господ да влезе и да оправи нещата. Защото, защото има някъде спука, но има нещо, което не е наред. Давид казах, признах, не скрих, изповядах и Господ ми даде милостта си, благостта си и прошката си. И затова съвета му е, хора, покайвайте се. За това нещо нека всеки ти се моли, докато е време, когато може да се намери то. Опасността къде е? Защото идват големите води. Иска да ви кажа какво стана в живота на цар Давид, когато той мълча и нищо не правише. И оставаше той грях да кисне, да се разтваря, да обсева абсолютно всичко неговия син Амнон, виждайки начин на живот на баща си, изнасилва сестра си Тамар. Давид Копче не може да каже, защото той извършил подобен грях. Втория му син, Авесалом, вижда, че татко нищо не прави, отива и убива брат си Амнон. И избягва отива в съседната държава. Две години стои там Давид, нито иска да се свържи с него, нито нищо, що, що Давид е гузен. Минава две години сина ядосан, че няма. Връзка от татко, няма взаимоотношение с татко. Татко не иска да ми прости, татко не иска да говорим по тая тема. Идва и прави възстание срещу баща си. И вдига бунт до степен, че Давид трябва да бяга. Царя трябва да бяга от сина си, защото той е събрал армия и е тръгнал срещу него. В процеса на тая битка синът му Авесалом е убит. Та когато Давид казва на време спирай, не се прави на недосегаем, не се прави, че всичко в тебе е наред и проблема е само в другите. Когато Господ те изобличава за нещо, спирай на време. Ако обичаш Бога, на време спри, покай се. Защо? Защото идва една огромна вълна, която като дойде няма спиране. И той дава пример с вълна. Ама ние знаем, че всъщност това е греха. Когато водата дойде и помита, тя помита много, нали така? Когато грехът дойде и помита, грехът помита абсолютно всичко. Яков казва следното. Всеки, всеки, всеки. Няма човек тук, навънка, в която и да е църква, който да не попада в този стих. Всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. Страстта зачева и ражда грях. Грехът, като се развие напълно, ражда смърт. И ако завършва, не се заблуждавайте, любезни мои братя. Мили братко и сестро, спри да се самозалъгваш. Ако Господ ти изобличава за някакъв грях, остави тая гордост, остави това лицемерие. Вълната идва в твоя живот. Вълната идва в твоя дом. Вълната идва сред твоите взаимоотношения с другите. Света, който Бог е създал, е такъв, че не може да търпи грях. Винаги идва наказание. Винаги идва наказание. Преди време тук, как да кажа, гръмнаха черешовия бос на, на нашата долина, нашата околя. Ма не гръмнаха пазача. няма грях, който да не остане ненаказан. Изповядай го по-бързо, мили братко и сестро. И това, което става е, след като Давид казва, на мен ми се прости. Мен Господ ме възстанови, но аз изповядах, спрях да лъжа, спрях да лицемерствам, спрях да правя тия работи, спрях да се правя на правилен, спрях да се правя на това, смирих се, защото Господ ма смачка, смирих се, изповядах греха. И накрая той казва: Ти си прибежище мое. Вижте ли какви хубави думи? Ти си прибежище мое, ти ще ме пазиш от скръп, с небесния на избавление ще ме укражаваш. Може да направим тук. Той казва, мълчах. Овехтяха кости, охкане всеки ден, ръката ти тежи върху мене, влагата ми се превърна на лятна суша. Това е преди да се покаеш. След като се покаеш, какво идва? Господи, ти си невероятен. Ти възстановяваш връзките ми. Ти, Господи, това, което аз съм си мислил, че трябва да мълча, трябва да го крия, трябва да го правя. Изповядах го на Тебе и Ти, Господи, го оправи. Аз спрях с моя си начин на живот да решавам проблемите. Ти си прибежище мое, ти ще ме пазиш от скръп с песни на избавление ще ме окръжаваш. И идва най-прекрасната част в този стих. До тук Давид говори. И за в стих 8 виждаме, че Бог говори. И Бог казва на думите на Давид, амин. Правилно е това, което казваш. Не са някакви емоции и чувства на позитивизъм, които са ти обхванали. Наистина е така. Аз ще те вразумя, казва Господ, и ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш, ще те съветвам, като върху Тебе ще бъде окото ми. Най-великият стих. Господ му каза: Давид, така е. Мъдростта ти ще бъде моята. Силата ти ще бъде моята. Аз ще те науча. Аз ще се грижа за Тебе. Аз ще те съветвам. Има една интересна част. Върху тебе ще бъде окото ми. Когато обикновено ние кажем на нашите деца и внимавай, виждам да къде си, обикновено е с негативност, нали не така? Нема да ни свърши някаква глупост. Чуйте обаче Божието Слово какво говори част за, за, за тия неща. Защото очите на Господа се обръщат насам и натам през целия свят, за да се показва Той мощен и в помощ на онези, чието сърца са съвършенно разположени към Него. Не безгрешен, а човек, който е съгрешил и сърцето си е казал, Господи, не искам в мене да има измама, не искам лицемерие, не искам да крия, отварям сърцето си пред Тебе и Бог казва, Той е готов да се покаже съвършен и в помощ на тези, които, които страдат. Очите на Господа са върху праведните и ушите Му към техния вик. Псалом 34, 15 стих. Затова покайте си и се обърнете, за да се заличат греховете Ви и така да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. Всяка служба. Особено сряда ние завършваме с това да ти благослови Господ, да осяе с лицето си на тебе и да ти даде мир. Та Бог казва на Давид, до сега ръката ми тежеше върху тебе, сега обаче благоволението ми, очите ми са върху тебе. И в живота на Давид дойдоха освежителни времена от лицето на Господа. Чуйте как го изказва той. Не бъдете, това пак Бог говори, не бъдете като кон или като муле, които нямат разум, за чието челюсти трябва углавник или юзда, за да ги държат. Иначе не биха се приближавали към тебе. Какво означава това, че в момента, в който ти криеш, лицемерничеш, самозалъгваш се, Бог казва, абе човек, спри да си като магаре. Спри да си като муле. Спри, спри, спри. Какво искаш? Да те срина ли? Защото ние виждаме случаи в Словото, Бог срива някой до земята и го издига и той тогава става Божи човек. Ама предито и си прави каквото си иска. Един от примерите е Яков, ако се спомняте. Божията грижа, Божията благодат и Бог казва, трябва ли да ти сложа оглавник или юзда? Не искаш и със свободната си воля да ме следваш. Пътя по който вървиш ще унищожи тебе, ще унищожи дума ти. Моля те, престани това нещо. Господ дълго търпи и е много милостив, но в даден момент, и това го виждаме в Словото, не са измислици, в даден момент Той оттегля ръката си, не присъствието си, и тогава идва болка в живота. Това е момента, когато Бог ти слага углавник или юзда. Защото Той иска да те нахрани, ти не искаш. Той иска да те напои, ти не искаш. Той иска да заведе на зелени пазвища, при тихи води да те заведе. Ти не искаш. Бог не иска да си чупиш главата, мили братко и сестро. И някой път слага углавник или юзда. Давид казва: Много ще бъдат скърбите на нечестивите. Много ще бъдат. Тръгнеш ли срещу Бог? Няма скръп. Много скръп, казва Давид. Такъв начин на живот не става. Лична скръп, емоционална скръп, семейни, какви ли не неща. Проблеми, трудности, изпитания ще дойдат. Но онзи, който уповава на Господа, какво ще дойде върху него? Това, за което всички купнем милост. Знаете ли, в живота ние прикарваме може би 80% от времето си, когато сме в конфликти, да се оправдаваме. И голяма част от конфликтите продължават, защото се оправдаваме. Давид разбра, че пред Бог няма оправдаване. Не можеше да каже, ами ти сложи вицеве там да са къпи, ти си виновен. Ти направи така, урия да е верен войн, место да влезе вътре, ти направи така. И аз какво друго да правя? Да ви казва, о, не, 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 много скърби ми дойдоха с този начин на мислене. Много скърби ми дойдоха, когато се самоуправдавах. Осъзнах едно нещо. Който уповава на Господа идва милост. Няма нужда да се оправдаваш, защото някой път послъгваш и трябва да поддържаш тая лъжа до края. Пък колкото повече става топката, толкова повече трябва да помниш. Онзи, който уповава на Господа, милост ще го окръжи. И Давид казва накрая: Веселете се в Господа и се радвайте, праведници! И викайте с радост всички, които сте с право сърце. В контекста на псалма, кои са праведниците? Те, които са се покаяли за греховете си. Тя в чието дух няма измама. Те, чието престъпления са простени, греховете покрити. Хората, които са се изповядали пред Бог. И Давид казва, когато това стане в живота ти, в живота ти идва веселие, радост и викане и радост за всички, всички хора. Това е смисъла. Това е призива към всеки един от нас, мили братя и сестри да се веселиме и да се радваме в Господа. Нека да завършим с молитва. Отче святи и правени, благодарим Ти за милостта Ти, за благодата Ти, за грижата Ти. Благодарим Ти, Господи, че няма да ни оставиш да живеем в самоизлъгване, няма да ни оставиш да живеем в зло, няма да ни оставиш, Господи, да причиняваме зло на близките Си, като мълчиме. Моля Те, Господи, Нека да изповядаме греховете си. Ти си верен и праведен да простиш и да очистиш. Молим ти, Господи, да премахнем тази себеправедност в нас, да спреме с оправданията. Ние, Господи, имаме нужда от милост, а не от правда. Молим за Твоята милост. Молите да благословиш всеки, който и тук и през тая седмица, тия думи на Псалом 32 Господи, да не ги напускат. Ако трябва да минат през покояние да минат. Ако трябва да минат през изобличение, да минат. Но то, Господи, да е от Тебе. Ако е нож, който реже, да бъде от Тебе. Великият хирург, който премахваш само лошото, за да може доброто да остане и да зарасне. Молим Те, Господи. Молим Те за това. В името на Исус Христос, нашия Спасител, помолих това. Амин.